Чао, скъпи! Ще гледам децата. Няма проблем. Този юни. Не трябва да го изчисляваш така, тате. Математиката си е тази. Все същата е. Все същата. Как мина с Виолетта? Без проблем. Чак-чак, лесно ли заспахте? Той е в отлично здраве. Отново е време за феноменалните. Какво е? Амам, бисквитка. Олене! Бисквитка. Странна работа. Феноменалните две. 15 юни в кината на 2D и 3D.